Засуети се бившия футболист на Септември и все пак намери за футболистите на Анатолий Нанков. Димитров връща назад. Берхане. Диагонален пас към Петър Атанасов. 23 нарушения до този момент в двубоя. Станич търси комбинация с Чочев. Монтана все пак се справи, но с подобна изритена топка напред трудно ще се случат нещата. Все пак Борис Димитров овладя на гърди. Берхане задържа, но ще се случат нещата. Все пак Борис Димитров овладя на гърди. На 25 години. Скоростта, която показаха гостите от Варна. Пламен Илиев, Жоал Педро, опит за двойно подаване. Асен Чандаров се сблъсква с стената. Изграден Асен Дончев. Подаването към Селсо Неси. Навърза няколко човека. Отляво по нападението на Монтана между Соломон Джеймс и Жоал Педро. Да крадат и да притежават топката. Сега това не се получи. Моряците има възможност, която обаче бе пропусната. От поле. Диагонално подаване за влезлия преди Мамат. Сериозна стана бройката на Чуждегова. Официално 3 минути, които вече тъкат. Македонския футбол има мачове и голове в елита на страната си. Тата, който дълга топка за Берхаме в крайна сметка, който остана да спринт. Следното ново попълнение и на място на Иван Коконов, докато ние виждаме отново опита за